уважаеми русенци! Аз съм изключително доволен и благодаря на Общинския съвет за тази категоричност, за това надпартийно обединение по един проблем, който е изключително важен и болезнен за русенци. Смятам, че чашата преля, няколко пъти го казвах, 3 години вече са твърде много, за да чакаме институциите сами да си свършат работата. След като гражданите на 13 изразиха, заявявайки своето конституционно право да се чуе техния глас, заявиха категорично позицията на русенци, която беше подкрепена от всички, включително и от мен. С цялата си наглост определени юридически лица, ръководени от определени хора, на следващия ден, на последващия ден, включително и с нощи имаме сигнали за замърсяване, продължават да се подиграват с русенци. Затова бях ясно и пределно категоричен, когато сезирах окръжния прокурор. Те самите бяха в процедура също на самосезиране в резултат на гражданския протест, който категорично заяви позицията на русенци, подкрепена от всички местни институции. И това, което няколко дни по-късно се обединяваме всички около него, е, че този път няма да има компромис, този път няма да се забрави, този път, след като времето завали и спре да мирише и се промени атмосферата, няма да чакаме пак да стане 2017 и пак русенци да кажат, че повече не може. Категоричен съм, макар и ограничените ми правомощия по Закона за местното самоуправление и местната администрация по този проблем, ще използвам всички властови възможности, подкрепата на всички народни представители, подкрепата на министрите, и този път ще стигнем до край, което означава категорично установяване на лицата, техните ръководители, които разрешават това беззаконие. По отношение на тях прокуратурата, знаете, че е образувала наказателно производство, което се наблюдава лично от главния прокурор, с когото повече от 30 минути разговарях, когато стартира процедурата. Имам уверението на всички министри, които имат отношение по проблема, че компромиси няма да бъдат правени. В събота направихме една среща на всички институции, имащи отношение по проблема, за уточняване организацията и взаимодействието. Присъства и окръжния прокурор, който заяви, че има образувано следствено дело, определен е следовател и се търсят виновните лица. И виждате, въпреки всичко, цялата си наглост, тия хора продължават, защото вчера, с нощи, пак има сигнали. Значи аз призовавам русенци да бъдат все така активни и за всеки сигнал да се подава незабавно информацията. Това, което имаме създадено като организация, е, че при получаване на сигнал на телефона на общинския дежурен, сигнала се проверява на место и оттам се подава в РИОС, откъдето групата със специалисти отива на место и констатира проблема. Всичко това, като събрана информация, като проверки, като констатации, незабавно се предоставя в окръжна прокуратура, респективно на следователя, извършва следствените действия. Освен действията на прокуратурата, която търси виновните лица, си позволявам да информирам и вас, разбира се и русенци, че са стартирани процедури по изменение в комплексното разрешително на една от фирмите, за които се предполага, че е основният замърсител. Което означава, че тя ще трябва да приведе производството си в пълно съответствие с всички норми, за да не се допуска превишаване на допустимите норми на изпускане на емисии и те да не са вредни. Никой по никакъв начин не може да окаже натиск върху мен,
върху Общинския съвет, върху русенци, да направим повече компромис по този въпрос. Това ви го заявявам от позицията на човек, на който русенци са гласували доверие да защитава техните интереси. И по този въпрос считам, че това, което в момента правим, всички обединени в една кауза, просто трябва да отидем до край. Верно, работят 800 човека, но не може да се троят 80 хиляди. И другия въпрос е тези 800 в какви условия работят. Затова съм изискал от инспекцията на труда и от РЗИ проверки на место и ако производството се докаже, че е вредно, да се приложат всички законови норми. Така че работим в два аспекта. Установяване на ръководителите, които са допуснали, допускат и разрешават техните фирми да тровят русенци. И второ, фирмите, които тровят русенци, или ще си приведат производството в съответствие с екологичните норми, или ако трябва, ще им до затваряне. Мисля, че тук всички сме на една и съща позиция. След обяд от 16:30 събирам при мен отново директорите на регионалните структури, с които уточняваме координацията и взаимодействието по искането на гражданите. Днеска от обяд на сайта на администрацията трябва да стартира ежедневно представяне на информация за емисиите изнесени, за вредните емисии, изобщо за чистотата на въздуха в предния ден. Това са данните от двете стационарни станции в Здравец и в Ялта, така че всеки гражданин всеки ден ще може да вижда какво има в района, в който живее и какво влиза в града. Натоварил съм заместник-кмета по комунални дейности Наталия Кръстева за това, така че ежедневно тази информация ще излиза. Имаме уверението на МОСВ, че ще пристигне мобилна станция, която е с качествата да установява вредните емисии по такъв начин, че констатираното да може да служи като доказателство и да издържи пред съда. Като искам да ви информирам, че това, което имам като последна информация от директора на РИОС, наложената санкция няма да е последната. Ако продължат тия действия, ще се премине към още по-строги и безкомпромисни мерки, включително затваряне и спиране на производство. Вярвам, че този път всички обединени около тази кауза ще си свършим работата. Позволявам си да припомня, че и на посещението си в Русе премиера също заяви, че никой по никакъв начин няма как да оказва натиск. А такъв се е оказвал. Аз лично съм имал разговор с бившия френски посланник, но няма как по никакъв начин някой да оправдава някакво бездействие и престъпление спрямо русенци. И институциите ще си свършат работата. А ако не я свършат, аз съм заявил на всички, че щом не си вършат работата и трябва общината да я върши, да си подават оставките. То път съм категоричен и отиваме до края.